Карай. По-дясно. Чудесно. Айде, да може да те изпревара отзад. Добре, сменяй предавките, няма страшно. С тази скорост, която караш, просто трябва да си на трета. Трябва да спирам. Да, бе, ти пак ще спреш. И след 100, там 300 метра има пак светофар. И пак светофар, и пак светофар. Така че сменяме предавките. Това е, пак ти казвам, което трябва да се прави на ръчната скоростна кутия. Чудесно тръгване, газ само ти трябва. Айде сега втора. Дигни пак на над 2000 оборота и трета. На 30 км в час трета. Сега съединител. Трета. И пак карай с 30. Това е между 30 и 40. Същата скорост, само че друга предавка. Нищо, че там има светофар. Да, шахтите. Една педя по-вляво да не падаш в шахтите. Така, супер. Добре, ограниченията спазваш. Добре. На светофара, който наближаваме, ще продължим направо. Трябва да сменим лентата. Ляв мигач. Айде, смени сега. Сега. Мерцедеса, който виждаш в огледалото, е в дясната лента, така че не ти пречи, ти не му пречиш. И спри мигача. Това е. Гледа си светофарчето, като светне жълто съединител, първа, на зелено тръгваме, спокойно, без да бързаш. Просто давай газ. Газта ти закъснява малко. Това ти е... За сега... Един от проблемите. Другите са окей за сега. Днеска си добре. Но това още не мога да го изчистим. Това даване на газ. Много те е страх да дадеш газ. На първа няма страшно. Те повече от 20 не мога да дигна. Това е кола. Няма страшно. И да искаш не може. Айде. Газ, браво. Газ още. Добре. Айде пак газ. Малко по-горе трябва да са ти ръцете на волана. Супер, така се управлява най-добре. Тук си направо. Гледай си маркировките. Лентата. Представи си, че има прясно боядисана бяла боя, да не си цапаш гумите. Ще ги нацапаш, цапаш ги в момента. Изцапай ги. Що не си свива в твоята лента, мина през маркировките с бяла боя. Айде наляво на светофара. Направо, бе. Сега сме наляво вече на светофара. Знака за лентите виждаш ли? Да, тук в тази оставам. Преди малко бяхме в съседната лента и ти мина през маркировките. Да, те са прекъснати, можеш... Ами в коя, нали трябва да съм в по-дясната. Там на завоя? Нацапах, да. И супер, за по-дясната ти пък отиде най-в-лявата. До левия бордюр. Вместо да се объркаш да отидеш до десния бордюр, окей, ама ти отиде до левия бордюр. Пътя завива, маркировката завива заедно с пътя. Лентата ти завива, ти трябва да си в средата на лентата. Ако мръднеш наляво, ще нацапаш гумите. Аз затова ти казах. Представи си, че е прясно боядисана боята. Прекъсната е маркировката. Може да го направиш това, но поне мигаш да беше пуснала и да бях ти казал, че наляво ще ходим. Тогава имаш причина да го направиш, ама сега нямаше причина.
просто си следи пак така маркировката, рисунчиците по земята и няма да се объркаш. Газ. Айде втора и ще спрем на втора. Без газ почваш да си спираш на втора. Сега. Добре. Добре. Това ще го направим като вътрешен изпит сега. Карал си 13 минути. За сега бива. Има достатъчно време. Имаш наказателни точки, с които минаваме спокойно изпита. Но още не сме приключили. Подаваш газ. Чудесно, подавай газ, подавай. Сега слушаме внимателно. Втора сега. Айде, заливай две ръчички. Това е преди завоя втора, за да може две ръце по дясната лента. Ето, тук сега ще хвана волана. 10 точки. Това беше. Карай. Да кажем, че аз съм те разсеял с тая втора, която ти не искаш да даваш. Ти малко се замисли и се разсея. Две ленти се виваме заедно. Ти си избрала дясната предварително, значи в дясната трябва да отидеш. Ако беше избрала лявата, в лявата. Ако те оставя да отидеш в лявата, ти от лявата ще ги избуташ край трамвая. Давай газ. Още газ, много газ. Тук е 70 км в час ограничението. Трябва поне с поне не 50 да направим. Ще ги направим с газ. Давай. Айде да сменяме предавката. Намали, дай 10 мига, завиваме надясно първото кръстовище. Така, намаляш, съедините във втора. Това е тук. Карай напред и не пускай съединителя, махни спирачката, махни лоста. Дай хубаво към теб. Така. Айде. Това беше четвърта, затова ти как да не пускаш съединителя. Не беше втора. Плътно към теб са първа и втора. Но ти после толкова намали, че си дали сама първа и точно това е. Ако беше пуснал съединителя, нямаше да продължиш, защото не е втора, а четвърта. Ще изгасне колата. Загубихме много скорост. Айде да видим колко пъти ще пипна волана. На милиметри. Видя ли? Значи го правиш умишлено, щом го виждаш. Не беше умишлено. Надясно на кръстовището. Първото кръстовище надясно. Ако не си сигурна, просто спри, изчакай го и после се размини. После това вече няма с кого се разминаваш, като го няма на срещния. Просто спираш, изчакваш го и вече като няма никой, няма с кого да се разминаваш. И ставаш широко. Ние паркиране правихме ли? Ти си добра на паркиране. Сещам се.
То ние днеска тръгнахме с паркиране даже. Успя да я вкараш там, така че и то от лявата страна беше. Задължително, точно така надясно. И не си се хубаво да имаш видимост, нямаш стоп, просто трябва да пропуснеш тия идващите. Пусни момичето да мине. Айде, давай сега. Подай се там, където имаш видимост. Ну, давай. Щом няма никой, карай. И търси място за обратен завой. Тук сещаш ли се? Айде, давай. Ляв мигач и лява лента. Докато това не прескача пешеходната пътека, ти трябва да се преместиш. Да. Айде, сменяй предавките. Че с тая първа преиграхме малко, защото колко време караме на тая първа. Много удобно. И си правиш обратен завой. Ако няма никой отсреща, въртиш. Искам да го направя с по-голям радиус. Добре, чудесно. Ей така искам да го правиш този завой. И си караш. Погледа много напред, карай. Виждаш, че има препятствия. Искам да правиш планове вече за смяна на лентата, защото имаш паркирали. Да, и докато са далеч колите зад теб, можеш, ако са близо, не можеш. Ако закъснееш, ще чакаш. Това е. Освен назад, гледай напред. Добре. Е така търпеливо си чакаш момента. И карай. Кръстовището, което наближаваме, продължаваме направо. Така, инче тук искам да се изместиш колкото можеш дясната лента и продължаваш направо. Спри мигача вече, преместила се и караш направо. Само за пешеходците внимаваш, предимство си, ето го знака. Мостчето, виждаш ли го? Да. Наляво по моста, той е двупосочен моста. Затова искам да завиеш. Ето го жълтия знак, че тук си с предимство. Да, малко повече дистанция. Айде, завивай си и вече имаш знаци тук. Сега наляво. Чудесно, ма сменяй предавките. Оглеждаме се и завиваме. Та трябва да останеш така по-дясната част на моста. Някой, който отдясно иска да завие по моста. Надясно сме сега. Ако някой иска да завие по моста, да му оставиш място. Кое е с предимство тук, знаеш ли? Не погледнах. Не погледна. Чудесно. Не си с предимство. Имаш много голям късмет, че никой от никъде не идва. Стоп ли имаш? Не, триъгълник има. И на изпита минаваш. Защото имаш късмет, затова минаваш. Да, няма никой. Които идваха отляво са по пътя с предимство. Трябва да ги пропуснеш. Имаш триъгълник да пропуснеш, ти си по пътя с предимство. Пешеходна пътека, празна, хубава. Няма никой отляво не дойде. И минахме тъничко. Много тъничко. Но това се вижда, че ти не поглеждаш наляво, да знаеш. Ако съм на изпитващия, сега ще върна обратно, пак на същото кръстовище, да видя втория път, да видим дали ще имаш късмет. Тук толкова рядко не идват коли, че ти оцели просто някаква дупка, в която наистина нямаше никой. И нямаше защо да те спирам. Но аз виждам на къде ти погледа и видях, че изобщо не погледна наляво какво става. Да, не погледнах изобщо. Наляво на светофара завиваме. Влизаш вътре на паветата, ако е зелено, съедините до край. Айде, отпускай го, защото вече е жълто. Влезли сме вътре и напускаме. Погледа наляво по-рано. Добре, карай вляво, има паркирали.
Моля? Пак на късмет. Късмет, няма никой. Светва вече жълто, Да, спира да. ги. Това ти е късмета. Какво да правим? Трябва и доза късмет да имаш. Но просто ако имаше коли, ако беше продължил да свети зелено, щеше да има коли и щяхме да спрем, просто да ги пропуснем. А така завикам без да спираме. Няма коли, за какво да спирам. Той светофара вече светна с жълто, след малко зелено. Не го заобикаляй, просто го изчакай. Първа. Красота. Айде газ. И се върни в дясна лента. Защото сме свръхбавни с тебе. Ето, виждаш ли? Ти все едно ще паркираме някъде, Да. така караме на булеварда. Сменей си предавките. Заобикаляй. Това е. Мигача още свети. Да. Айде дай малко газ. Да, павета има друса, но малко по-бързичко. Ще сме с... това е нашето темпо. Достатъчно видимост имаме. Няма нищо, което да ни притеснява, така че мога спокойно да държиш тази скорост. Направо сме от тази лента, искам да продължиш направо, синята кола където е. Тук и на изпита искам от тази лента да продължаваш. И ако мина от тук. Може и да видиш. И чакаме. Сега отиваме да паркираме. С повече газ. Още газ, много. Много, да дигнеш 20, да минеш 20, ама дигни с газ. Тебе те е страх. И тук вече трябва да те е страх. Тук пресичат много нелегално. А не в средата на кръстовището, няма да те е страх да даваш газ. се представлява. Добре. Тук ли трябваше да си остане? Да. И ми отиваш в кофите. Сега съм на никъде. Не махай се. Така. Нали говоря, че след кофите има и паркирали там. Виждаш ли го? Спри мигача и карай направо. Просто скоростта ти е много бавна и не може да се премества колата нормално бързо. Така. На първото кръстовище наляво завиваме. Това е свръхбавно, което ти казах и е опасно. Ако не можеш, просто спри и ги изчакай. Ти тръгваш и се колебаш и спираш в срещната лента, идват коли. И си на втора предавка. Аз те смених на първа. Та трябва да вземеш решение, ще минаваш или не. Едно от двете. Не мога да си коля. Тръгна да минаваш, чакаш да ти подскаже, аз нарочно мълча. Искам ти да вземеш решението. И двата случая щях да го приема, каквото и да беше решила, само ти избрах трети. Тръгна и спираш, да. И оставяме в средата на кръстовището, там насрещно идващите
И ще ни блъсне някой, ако не внимават. Отнемаш предимство. Ти хубаво взе решение да минаваш, трябваш по-смело. Или като се колебаш, ми спри, изчакай да няма никой тогава. Надясно първата улица. Добре. Не беше добре, ама. Нещо ще овладееш още малко колата да се засилва така, ти да си я контролираш. Още е по-хубаво да я контролираш. За да не си прави такива засилвания колата и ти да въртиш бързо волана, се опитваш да го въртиш надясно. Виждаш ли? Защо излизаш, като го виждаш? Да, защото ти като спряхме тук да изчакаш този Мерцедеса, воланът ти е надясно. Ти не го осъзнаваш. Пускаш колата се движи, за да разбереш, че воланът е надясно. Трябва още преди да тръгнеш да знаеш, че е надясно и да го завъртиш още докато чакаш Мерцедеса, за да не тръгне към бордюра. Тя ще тръгне към бордюра, воланът ти е към бордюра. Нормално е там да тръгне колата, но ти това го пропускаш и затова тръгва към бордюра, ти се стряскаш, почваш бързо да въртиш обратно, нали, за да не ударя бордюра. Добре. Иначе на паркинга след сивата кола завиваме вдясно, търсим място за паркиране перпендикулярно на заден ход. От дясната страна. По възможност. Айде, избери си едно хубаво място. Добре, карай малко по-дясно. Ако идват коли, да може да се размине в тях. Тесничко, ама давай. Добре. Добре, дай това. Айде, това. Това не че е широко, ама нищо, давай. Става. Ще влезе колата, така че... Айде, на тебе разчитам. Това ще бъде изпита долу-горе и с това паркиране приключваме. Толкова е изпита. Тук ще пробвам. Пробвай. Нищо да е. Паркирането е бавна маневра. Не искам да бързаш. Няма, стоим един час тук. Има наклон, затова тръгва напред. Да, спирачката. Виж как знаеш. Добре. Как разбра, че няма да стане? Как не знаеш? Трябва да знаеш, да виждаш нещо, гледай си на огледалата и карай. Ако всичко е окей, карай. На всички огледала искам да гледаш, обърни се назад, ако трябва, на където искаш, на там гледай. Въпросът е да не ударим нещо. Имаш право и на корекции също. Но ако имаш нужда, карай. Докато се чудиш, не да пускаш седителя с спирачката, ами натисни ги двата и пак си огледай. Ако искаш нещо корекции, къде да направиш. Ако не искаш, карай. Както решиш. Само вземи някакво решение, каквото и да е, ще е правилно. От кой те е страх? От всички. Да го пуснем да минава и да продължи да се чуда. Добре. Сега. Съединител и спирачка, обаче докато се чудиш, настъпи го съединителя, защото е на полусъединител и почва да тресе колата и ще изгасне. Сега малко надясно. Ама не. То няма как. Как няма?
измисла. Мисли, бе, мисли. Напред и надясно малко. Добре, давай, каквото решиш, Не прави знам. го. Не сме на изпит реален, така че прави каквото решиш. Правиме пробен изпит. То ти е рано още за изпити, така че каквото си решиш, прави. Всичко ще приема, каквото решиш. Нито така май нищо не И правя. пак съедините Да. бе и пак си мисли. На къде искаш? Ох, ами искам да се отдалеча от тази отляво. Супер. Как ще се отдалечим от нея? Еми надясно. Супер. Ние оттам идваме, бе. Да. Пълен десен волан. До сега не си го променяла от старта на паркирането. не съм. Само даде назад и сега направи една корекция напред, но тя корекцията като по същата траектория се по движим. същата е. По същата траектория. Ами малко по... Но там трябва да отида. Добре. Малко. Да се изнеса напред. Супер, ама с повече. волана ще отидеш там. Ти пускаш педалите, пак със същия волан. Добре. Стига. И сега? Еми, това ще видим. Айде да видим. Айде, бавничко и гледай на огледалата. Тебе ориентацията ти е добра по принцип. Ами. Само по-бавно карай, за да мога да мислиш и да гледаш навсякъде. Докато помисля... Добре. Спирачка и седените до край. Добре. Това беше много бавно. Добре, измисли го някак си. Дай напред, назад. И го измислихме някъде. Има дистанция. Добре. Още малко надясно и назад. Ако искаш си перфектно, да, още 3 пръста трябва да си по-вдясно. Да, с Изключи задната, обаче ако си приключил с паркирането, приключваш с изключване на задната, ще забрави сега, че си на задна, ще пуснеш, ще отиваме в дърветата отзад. Така, тръгнахме с пълен десен, да. Малко стартовата позиция с половин пере беше по-назад от необходимото, затова тясно е мястото, затова така се получи, аз затова ти казах, че е тесничко, но ще стане. И затова отиде толкова близо до лявата кола, ти даже я вкара колата. Да, тя май щеше да влезе. Тя си влезе, тя беше вътре колата. Да. Тя беше влезнала. Ние ако щяхме да го ударим, още с задницата щяхме да го ударим. Ти си вкара цялата кола. Аз не виждах, вътре, обаче тази... Но си много близо, да. Още като другата видиш... бях много далече и Защото не виждаш, да. Не виждаш, още аз ти казал, още в зародиш, като видиш, като тръгваш пълен десен назад, като не виждаш тази, до която ще паркираш, значи ще удариш другата почти сигурно. Да. Така че още там трябва да се усетиш. Другия вариант да се усетиш още нашата задница, като наближи този в ляво. Още в началото, като го наближи. Спираш, даваш колата напред. Право напред, а не да се върнеш там, където бяхме. По същия път. Да, по същия път. Ако ще се връщаш по същия път, трябва да се върнеш до изходната позиция и да дадеш още една пере по-напред. Ако искаш да рестартираме. Хубавото е, че има много варианти. Само трябва да ги измисля. Но това е. Дай на мен сега малко да ти покажа грешката ти. Пусни педалите, пусни всичко. И сега ще ти покажа какво направихме. Така, спряхме малко по-назад от необходимото, примерно. Ти почна да въртиш пълен десен и отиваме, примерно, малко ще направя корекция, за да го ударя, нали, уж. Да. Така. Тук още се вижда, че няма да стане номера. Минаваш на някакви милиметри. Така, спираме. Щом удреме лявата кола, спираме. Даваме първа. Раз, два, пала на 5. Дърпаш, да те избягаме от този сивия, който ще удариш. Задна, пълен десен. Това ти дава пространството до сивата кола. Виждаш ли? Изправяй се колата, изправяш волана и довършваш назад. Горе-долу го измислих. И така ще избягаш от сивата кола. Добре. Окей. Спираме записа. Чудесно. Като за часовете, които сме карали, чудесно.